Какво трябва да кажа, ако ме попитат защо съм напуснал последната си работа? Поддържайте професионално отношение и се фокусирайте върху бъдещето. Вместо да обсъждате негативни аспекти, просто го оформете като желание за растеж и нови предизвикателства. Най-важното в отговора на този въпрос е да дадете конкретика, яснота и същевременно да избягвате негативни коментари спрямо предходния работодател. Не си измисляйте причини. Бъдете конкретни, бъдете директни, просто запазете благия тон и облечете причината в красиви думи. Не забравяйте да включите и пример, който може да изглежда последния начин. На предходната си работа имах участието в това и това. Ето тук дайте конкретния пример и за това сега се стремя към доразвиване на тези качества и умения. Защото и обяснете защо това е важно за вас. По този начин, придържайки се към тази кратка и проста формула конкретика, причина, яснота и конкретни примери, може да бъдете професионалисти, да не се налага да лъжете, защото много хора си мислят: ама сега не трябва да давам конкретната причина, защото ще изглежда като хейт. Не, вие пак може да кажете, че не сте били съгласни с нещо, което се е случило в компанията. Вие може да кажете, че нещо не ви е харесвало, но въпросът е как ще го кажете. Затова избягвайте негативния аспект и се фокусирайте върху това какво е важно за вас, какво вие целите